Когато спиш. Защо спиш? Само това правиш. Когато не спиш. Защо не си легнал? Когато ядеш. Само ядеш. Ще станеш дебел. Когато не ядеш. Защо не ядеш? Когато излизаш. Защо излизаш? Когато не излизаш. Защо не излизаш навънка да дишаш чист въздух? Добре. По-бързо. Като не правиш нищо. Защо не правите нищо? Вън! Когато не отговаряш. Измий чиниите! Когато отговаряш. Измий чиниите! И защо така, мамо? Стаята си веднага! Когато кажеш лоша дума. Не казвай думата! Пип!